Изпява си тя арията, влезе балета, излезе балета и влезе един баритон, който пя. И се усети, че е в грешната опера, след което беше изхвърлен навън и брутално напсуван на 6 езика. И тогава влезе бащата на момичето. Боен бас, най-ниския мъжки глас. Сега ще чуете част от неговата ария. И така продължи известно време, но колко ниско може да падне един мъж в крайна сметка. Каза на момичето всичко, което тя трябва да знае, и момичето трябваше да се самоубие. Но преди това изпя известната си изпя известната си смъртна ария. Ако аз трябваше да я композирам, бих я направил така. Само дето нейната смъртна ария звучеше така. Смятайте какъв мазохист трябваше да изпееш това преди да се самоубиеш. Няма значение, взе тя ножа и се набучи между двете големи дървета, които бяха на сцената, защото другото просто не се виждаше. И завесата падна върху нея. Далечния ъгъл се чу. И само това се чу общо взето. Догараха багер, дигнаха покрива, изнесаха целия ансамбъл, целия оркестър, плюс сопранището. И живота продължава. До следващата опера.